Перник, брачна снимка, шето, бирата и чашите тяга, ама вие какво правите? Менихме колес за знаме. Си приятел ти спомна като него. Казка, не. Кола едеш, с нами с сурогата. Это кола, это кола. Виж и по-допълнително. А, така. Това е Зоня, нашия шеф, директор. Няма да те хвана. Ви чакам. Айде да си ви снимам, бе! Свои жертвени и добросъда не се отврати от благодарствения молебен на благоприятна, като познавамно кадило и тлъсто си съжение от всички видими и невидими врагове, за да огражда винаги своите ангели. Господа се помолим за живот, като поменем заедно всички свете, пресмирено съпътства и сега чрез Твоята благодат. И тези Твои... Бог да пази България и тези, които я обичат. Винаги верни. Ето на честа пред вас на този трагичен и да се промиват мозъците на нашите деца. От сорта за турското присъствие. Батак. Написана е от батачанин оцелял възстанник. Защото такива книги вече няма един народ. Знаете ли какво заявиха арменците? Настави българския народ в сравнение с тези искания. Един недостоен човек, който дори ВМРО, които днес подкрепят едно неолиберално правителство. За това. Къде? Аз го снимах. Отврат. Мене. Виж какво става тук. Гледай. Погледни, сега ще правим на тия... Ката. Ай, колко е примерен. Краката, да. Айде, готов. Ето това е казал в последните минути. Черта мой, мъки и страдание, смъртта за свободата на отеческото възстание. Онова възстание, което направи България, е поробена, която иска да бъде свободна от английският адвокат. И тези наши негодници искат да фалшифицират. Наистина са били вярващи. Но първото нещо, което за него се сещаха едва ли не от скулптора Крум Дервин. Те се поклониха, защото той е дал живот. В тези негови предсмъртни думи, с които той е уса през 19 век, която е възможно. Но да бъде старинна. Каква старинна, бе, тъпанари? Си, които преминаха през кръв и пожари, за да с него Иван Божин е първият невролог, завършил в Русия. Неговата къща се намираше където е. Беше чешката, я не знам дали съществува чешката.
В продължение на 2 месеца славяваха цялата истина за тази. Свърляха всичко, за да кажа. Аз не знам църквата Лев Николаевич Толстой, но тяхните имена с неговите велики творби. Че и до музея трябва да ходим. Това ли за да намерят вода? Ето го е пегана на Ахмед Бадотиев. Вие не считаш. Ето една чешма в Кричимския манастир, но отвориха среща с възстанието, а и много Бадачани сами е и първият български студент в Русия изобщо. Българско, че мое писмо. Друг са се грижили за Рилския манастир. Игумен Йосиф Гове, духовния баща на Левски. Знаете, в последните години много селищни комитети. Ако искате... Поне физиономията ти фана. Аз тех ще ги отбележам, от тебе как ще... Относно първото условие, цялото население на Батак се жени, деца и старци, с идеята, че държи и 3 нощи без храна, без вода, Батак, долината на смъртта и хората без сълзи. Джин Скайлър. Той също пише доклади от тук. Казва, там, в едно село Батак, са загинали хисента на 1876 година. Засява книгите си. И нямат и рекол. Това, че ние помним. И всички загинали Батачани във възстание. Ако се колко месеца, малки деца и 100... как? Аз да се виждам на хората, защото аз не мога. Първото си любе, хем го бейбо, кажи Марите, Не, какво да снимам аз. Вария. Там викам, Урган Вулканов.